Здравейте, хора! Днес ще опитаме бомбоните на Амос. Добре, тук пише, че трябва, чакайте. Тук пише, че се белят бомбоните на Амос. Това са с праскова. Добре, хайде да покажа как изглеждат. Я да помирисне. Помирихете, ма вие не можете. Добре. Ето вижте как изглежда. Я да видим дали се белят. Да, белят. Но аз ще се опитам да ги избера. Да. Не мога. Спомни си за дядо си. Спомни си за баща ми. Не казваш, че не искаш. Малко го обелих. Хора! Малко го. Айде, обели го. Обели го. След като се обичаме, след като се искаме толкова много, какво това? Това се бели. Какво това? Толкова сме преживели. Това ли е трудно? Няма човек, когато да не може да победи. Значи има на ягода, на банан, както имаме банан. Обаче на другото видео ще го пробваме. Сигурно е вкусно, сигурно не е вкусно. Аз, примерно, като малка съм яла бомбони. Аз пък бомбони банан, но сега като голяма не ям много. Добре, има бомбони на ягода, на ананас, на банан, на банан, на праскова, както са се заредили, на ананас и на уния купчетата. Сигурно ще заредят ли на диня. Та пък как гледам. Ето това. Ето това. Ето това. Ще ви изпратя едно видео. Осмен, чао!